Какво прави през това време, а? Абе, Ако ти кажа, трябва да те убия. защото ти си казал на жиката 8 часа тръгвам, от нас жиката ти звъни 8 часа и ти му викаш ай, че не спрям тук, мап, му затваряш манек. Ако ти кажа, трябва да те убия. Хубаво, убима. Не искам, затова не ти казвам. Ай, кажи Добре, бе, да. защо играта са еба с мене, бе? Бах ти умрелия контролер, бе! Кажи си, да. А? Кажи си. Какво да кажа? Кой играе в FIFA, бе? Кой да играе в FIFA, бе? FIFA да играя, на FIFA. Що контролера, Оня го чупя, бе! Бах ти смутанярската игра, бе! Тъпата игра, аз водя 4-0, контролера ми свети и изведнъж не ми дава се движак. И с тя работи, бе! Фифата ли